Здравейте, първокласници! Ето ни отново в урока по четене. Днес ще се упражним да четем думи с буквосъчетанията и кратко О и Р малък О. Пригответе си букварчетата, отворете ги на страница 86 и да започваме. Най-напред да разгледаме двете деца, които държат табелка със своето име. Момчето се казва Недю, а момиченцето е Йонка. В имената на двамата приятели срещаме новите буквосъчетания, с които се запознахме предните часове. А именно Р малък О в името на Недю и кратко О в името на Йонка. Да си припомним какво беше правилото за използване на двете буквосъчетания и кратко О и Р малък О. Буквосъчетанието Р малък О използвахме само тогава, когато преди него имаме съгласен звук, буква на съгласен звук. Ето, в името Недю и Р малък О се е настанило след съгласната Д. Недю. Припомняме си, че буква Р малък е единствената буква, която няма звук и тя не може да бъде главна. Няма как да има дума, която да започва с Р малък. В името Йонка виждаме другото буквосъчетание и кратко О. С него започва името на Йонка. И кратко О си спомняме, че можеше да бъде в началото на думата, както е в този случай, или да бъде поставено след буква на гласен звук. И сега да погледнем упражнението отдолу. Знаете как работим в такива упражнения. От лявата страна имаме номерирани думички. Номер 1 монтьор, номер 2 шофьор, номер 3 танцорка и номер 4 канкьор. А отдясно имаме изречение и следващото трябва да го довършим, като използваме някоя от думичките. Но трябва да сложим нейния номер в празното квадратче. Знаете, че си имаме игра за това упражнение. Да поиграем заедно. Думичките, които виждате в букварчето отляво са танцорка, шофьор, монтьор и канкьор. А изреченията, които виждате отдясно в букварчето, са Йовка танцува на сцената, тя е. Йонко поправя машини, той е. Недю се състезава с кънки, той е. И Ваню кара камион, той е какъв. Да опитаме да изпратим думичките на техните места и да прочетем заедно какво се получава. Да използваме синия бутон за думата танцорка. Ето, тя отиде в първото прозорче. Да прочетем какво се получи. Йовка танцува на сцената. Тя е танцорка. Да потърсим в тези две изречения имаме ли буквосъчетания и кратко О и Р малък О. Имаме. Първото изречение започва с и кратко О. То се намира в името на Йовка. И също така имаме и буквосъчетание Р малък О, което срещаме в думата танцорка. Проверяваме си за правилото, което знаем, че Р малък О винаги стои след буква на съгласен звук. И да, точно така е. Р малък О се е настанило след Ц. Да проверим шофьора, в кое прозорче ще отиде думичката шофьор. Той отиде в последния ред. Да прочетем какво се получи. Ваню кара камион. Той е шофьор. Да проверим кои от буква и кратко О или Р малък О има в тези две изречения, които току-що прочетохме. Виждаме, че Р малък О го има в думата Ваню. Проверяваме дали Р малък О стои след съгласна. Да, Р малък О
стои след буквата на съгласната М. Кара камион, той е шофьор. Отново срещаме буквосъчетанието Р малък О и виждаме, че то е поставено след съгласната Ф. Да проверим кой е монтьор от всичките. Ето го във втория ред. Йонко поправя машини. Той е монтьор. Да си преброим буквосъчетанията и кратко и Р малък О. Веднага ни прави впечатление, че името на Йонко започва с буквосъчетанието и кратко О. Йонко поправя машини. Той е монтьор. Виждаме Р малък О в думичката монтьор и виждаме, че Р малък О се намира след съгласната Т. Остана ни да проверим кой от всичките е канкьор. И това е Недю. Да прочетем заедно. Недю се състезава с кънки. Той е канкьор. Да видим кои буквосъчетания Р малък О и кратко О имаме в тези две изречения. В Недю имаме Р малък О, което се намира след съгласната Д. И в канкьор отново същото буквосъчетание Р малък О и то се намира отново след съгласна буква и това е буквичката К. Така се упражнение. Вие във вашите букварчета трябваше да напишете номера на думичката, която виждате отляво. Искате ли да пишем заедно? Йовка танцува на сцената. Тя е танцорка. Танцорка е номер 3. Да запишем в квадратчето 3. Продължаваме да четем. Йонко поправя машини. Той е, как се казва човекът, който поправя машини? Монтьор. Монтьор е номер 1. Значи ще напишем номер 1. Недю се състезава с кънки. Той е канкьор. Думичката канкьор е номер 4. За Недю използваме номер 4. Остана за Ваню. Да видим какво прави Ваню. Кара камион. Той е, как се казва човекът, който кара камион? Той е шофьор. Шофьор е думичката под номер 2. Затова в квадратчето записваме номер 2. Вие ги пишете много красиви, знам. Готови сме с упражнението. А сега чуйте урока, който вие след това трябва 3 пъти да прочетете на глас. Защо трепериш, Петлю? Мокри са ми крилцата. Защо са мокри, Петлю? Дъжд валя в полята. Защо валя дъждецът? Защото облак падна. Защо чер облак падна? Земята беше жадна. Това е урока, който вие трябва 3 пъти да прочетете на глас у дома.